Шеста финална фаза от реализацията на инвестиционното намерение включва външни и вътрешни довършителни работи на сглобяемата къща. В предходните 5 части ви запознахме с изработката на идейния проект, изготвянето на подробна оферта, техническите и работни проекти, производството на къщата във фабриката на фирмата и монтажа на сградата. Тук ви представяме финала на довършителните работи, както и 3D визуализацията на идейния проект. Сравненията оставяме за вас. Гледайки поредицата от 6 кратки филмчета, всеки може да добие доста ясна представа за целия процес по изграждане на новия си дом с Екозит.